За да си истински перничанин трябва да има школа. Тя задължително трябва да е от марката Голф. Всеки перничанин знае, че последният модел на Голф е Голф 4. Като отидеш да купуваш Голф, не трябва да си сам. С тебе взимаш цялото си семейство, плюс други роднини. Всички я пробват по-отделно, за да кажат дали става. Когато вече изборът е направен и колата е купена, незабавно трябва да направиш малко събиране с около 200 човека, оркестър и пиратки, за да почерпиш. След тези мероприятия колата трябва да се регистрира в КАТ. За да работи нормално и да върви като хората, Голфът трябва да е с специален регистрационен номер, от типа ПК 7227 АК, ПК 2666 АК и така нататък. Абсолютно забранено е да си от Перник и Голфът ти да е без никакви подобрения. Първото нещо, което трябва да се подобри, е ауспуха. Купуваш ауспух тип Ремус от Радомир за 35 лева. След поставянето му колата значително подобрява външният си вид и най-вече мощността и динамиката. След тази процедура почваш да търсиш лети джанти. Те могат да са 2 или 4 броя, цената им не трябва да надвишава 100 лева с гумите. След поставянето им, колата придобива друг вид, устойчивост и идентичност. Идва ред и на затъмняването на стъклата, задължително вие сами си затъмнявате стъклата с фолио от 3 лева ролката. След като приключите с външният апдейт, трябва да преминете към интериора. Голф без музика не е Голф. Багажника на колата е направен да помества тонколони. Тонколоните задължително трябва да бъдат от домашна аудиосистема, уредба, DVD, грамофон и други. Осветлението на купето също има водеща роля. Като се отвори вратата на Голфа, вътре всичко трябва да свети в червен, син или в крайни случаи зелен цвят. След тези дребни козметични промени, колата е годна да се подкара от Перник към София. Там тя показва на какво е способна и че втора такава няма.